Всеки месец при нас е динамичен, но този е изключително динамичен и предстоят много неща, но най-скорошното е отиването ни в Ню Йорк, а там ще празнуваме на Алекс рождения ден. Биби, готов ли си? Извикала съм таксито. След 5 минути ще е тук. Само минутка, каквото е да направя за страховката в сайта на Болерон. През цялата работа и всички събития съвсем забравих за страховката. Много искам да я направя, защото тя е много важна за нас и винаги я правиме, когато пътуваме. Айде, готов ли си? Да, секунда да дойда на мейла. Окей, готов съм. Разпилях се отново. Така. Ще забравим Айде, след една минута ще е тук. Давай, вземи куфарите.